представили? Да, се казвам Фарид Пактявал. Според вас, какво е нужно за едно успешно партньорство? Ами, първо трябва да има поне две страни в партньорството. Сега партньорството може да е успешно, когато двете страни са доволни, т.е. няма нужда едната страна да е Активна. по-активна, примерно. Но Да са разпределени ролята. Не само разпределени, просто отговорностите да са разпределени. Ролите е ясно, че са разпределени, но в партньорството всеки да изпълнява своята роля. Своите роли и своите ангажименти и функции. Равнопоставеност. По-равнопоставени да бъдат. Но трябва да има и конкуренция в цялата работа, защото ако няма конкуренция, както говорим сега за младите хора, ако няма достатъчно възможности за реализация, тогава няма достатъчна конкуренция. Когато няма конкуренция, пада нивото. Конкуренцията ли е необходима, за да се реализират младите хора в България, според вас? Ами не е достатъчно само конкуренцията. А какво още? Има нужда глобално да се промени начина, по който ние гледаме на младежта. Значи досега младежта е просто имам чувство, че е една тежест на държавата, като трябва гледа да субсидира по някакъв начин образованието, без да изисква нивото на това образование да е това, което беше. Ние малко... Тоест по-високо образование, по-добро. По-добро. Значи в момента ние не трябва да се сравняваме с това, което е било преди 10-20 години, а може да се сравняваме с Европа. Защото вече е глобална цяла Европа. Какво бихте казали на младите хора, за да ги мотивирате? Ами, аз бих им казал, че могат да се реализират не само в България, в цяла Европа, те в цял свят могат да се реализират, но тук могат да получат все пак една добра основа като образование, като дори начална работа, която да им служи като трамплин за бъдеща реализация. Имаме много колеги, които всъщност по този начин са се реализирали едно добра основа като образование, което после се развива в последствие в чужбина и могат да се реализират перфектно. Те могат и в България, разбира се, да се реализират. Не е нужно само в чужбина да се реализират, но това е основно. Основното е това. Благодаря ви. Добре. Много ви благодаря, успешно.